в много от избирателните секции влизат едни хора и като им дадат едни линейки и като ги пуснат тия линейки по интегралната бюлетина и дали има номер или няма номер, избирателът, конкретния, който ходи с линейките там, не го интересува. Това първо. И второ, вие току-що от тази трибуна потвърдихте съмнението на гражданите по отношение на това, че вие казахте и в машините има човешки фактор. Това означава ли, че във всичките електронни регистри в държавата има човешки фактор и вие се съмнявате в него? Господин Ченчев, естествено, че когато има човешки фактор, винаги има съмнение. И това е в цял свят, не само в България, особено в днешния свят, който знаете, че технологиите са много развити. Има хора, които за 24 часа могат да блокират всички системи в света, ако решат. Така че човешкият фактор, когато играе, естествено, че може да има манипулации. По повод номерата в бюлетините, господин Байчев, вашата реплика, може ли да бъдете по-азбучен? Може ли да бъдете, естествено, и по-азбучен ред партиите, коалициите, ма вие тогава всички партии ще искат да си кръстят, примерно, дадена коалиция в ЦИК, да започва с буквата А, за да е по-напред в списъка. И тогава няма логика. Примерно, вие може да се кръстите, ах, защо гласувах за БСП и да сте на първо място. Действително, когато има софтуер, естествено, че може да има намеса, но господин Ангелов, и на това има решение. Бил съм наблюдател на изборите в една страна, където се гласуваше с механични машини. Това представляват едни касови апарати, където няма никаква електроника и където не можеш да атакуваш софтуер, защото няма софтуер. Отиваш в секцията, показва си личната карта, отиваш при едно малко параванче, вътре е механичната машина, на което има даже и кодове, усеща, който не знае. ГЕРБ 01, БСП 02 и така нататък. Вкарваш своя вод в машината, в паметта, излиза една малка касова бележка, на която пише 01 ГЕРБ. Пуска се в урната и по този начин става гласуването. В 19 часа се натиска тотала и излиза табулограмата, където веднага излизат резултатите. ГЕРБ 2000, БСП 1000, ДПС 300 и така нататък. Отваря се урната, сортират се бюлетините и ги сравняват с самата табулограма. Няма отклонение един глас. Първо, няма фалшиви бюлетини. Дали е зачекната, дали излезнала извън квадратчето, прави се икономия и от бюлетини. Защото ако участват 40 партии, трябва да отпечаташ толкова бюлетини, колкото милиона са избирателите. Тези машини се съхраняват, не са и много скъпи, за да закупиш 12 400. Така че има решения, стига да има добро желание. Ако има някакви рискове при тези два вида гласуване, защо намаляването на тяхната интензивност да води до увеличаване, а не както е логично, нормално, пропорционално, до намаляване на тези рискове? Не знам как проведяхте в тези два способа и в тези решения, които ви предлагаме, видяхте конкретен замисъл. Има множество доказателства от експериментите и от приложението на машинното гласуване, които установяват недостатъци. Които недостатъци, колеги, не са резултат на машините. Тези, които са проблем на машините, ние ги оставаме настрани. Говорим за човешкия фактор. Говорим за това как члена на секционната избирателна комисия или губи паметта, или крие разписките от машината. Защото, колеги, при машинното гласуване имаме двойно преброяване и двойно отразяване на гласуването. Имаме в електронен вид отразяване и задължително, така както Мая Манолова го е направила. В единствения легитимен документ, по който се отчитат резултатите, протокола на секционната избирателна комисия. И аз няма да се уморя, това го казвам и от работната група на Мая Манолова. Каквито и методи да приложим, ако не може да обезпечим истинността на протокола, който е за проведеното гласуване в секционната избирателна комисия,
ако не обезпечим съдебната му защита, каквито и способи да бъдат, те надали ще получат на 100% пълно и абсолютно доверие.